FBET Лига отново е тук, готова за ново начало, готова отново да диктува емоциите сред футболната общественост. Ето го и началото на двубоя, с което официално поставяме старт. Няма го също така и голмайстора на отбора пред последния сезон на Атанас Илиев. Но сега внимание към това, което ще направи Радослав Кирилов. Страхотно спасяване. Непоем Илиев, после добавка и пропуск. Маркиране и засада. Знаете какъв е протокола в такива моменти. Изчаква се развитието на атаката, включително и в европейския бараж. Талис отново получава. Тук няма сейски сигнал. Васил Панайотов стреля. Топката минава в страни. Дуду с топката. Виждаме, че бразилец използва всяка една удобна ситуация, за да отправи удар. Не му липса самочувствие. Ето това е опита. Сега се чака и решението от Дуду. Отказ от намерението си да комбинира с Николай Златев. Мазир Сула с хубав удар, спасяване на Петър Маринов. Вертикалният пас на Виктор Попов мина между някои. Нямаше футболист, който да спре топката. Сега Черно море атакува. Мазир Сула успява да сдържи. Много се справя Петър Маринов. Противниковата половина. Докато ЦСКА 1948 ще чака тези възможности. Добре се завъртя Марио Илиевски. Повече пространство имаше пред Бозон. Той вече с лице към вратата продължава към свой съотворник. Остро подаване в ръцете на Пламен Илиев. Валентин Илиев също ще отговори с двойна смяна. Един от играчите, които се подготвяха бетон. Мазир Сула. Много елегантно успя да елиминира своя съперник. Има ли кой там да нанесе удар към вратата? Панайотов. И отново Мазир Сула. И пак с лекота се справи с противниковите защитници. Черно море успя да отнеме с колективни усилия. Уеслен извежда Васил Панайотов. Емил Ценов срещу него. Подаване към вратарското поле. Топката ще попадне в вратата. Отговорът е не. Това бе може би най-добрата ситуация за домакините в матча. Много хубаво бе подаването на Васил Панайотов. Николай Златев на два пъти имаше възможност да порази вратата на ЦСКА 1948. Грешен пас. Начо успя да пресече. Подава към Уеслен. Ще чака бразилеца подкрепа. Вече навлиза към дъгата. Топката стига до Милушев. Той стреля. Топката попада в Петър Маринов. Нямаше особени проблеми. Младия страж. Доста играчи на домакините бяха останали зад линията на топката, което отваряше перспективи за червеното нападение. Уеслен. 1-1 срещу Симеон Василев. Бразилеца успява да играе с топката. Удар. Пореното спасяване на Петър Маринов. Сега Мазир Сула. Сула с едно успява да прати към Васил Панайотов. Удар от въздуха. Твърде вероятно е те да нямат повече възможности. Подаване на далечната града. Много трудно тук. Този удар можеше да създаде опасности за гостите. А това е и края на матча. Черно море и ЦСКА 1948 не си отбелязаха гол в откриващия двубой на FBET Лига за кампания 2024-2025 година.